стартира новия сезон на творческото предаване на телевизия Шумен «Рошевата четка». За поредна година водещата Надежда Русева всяка събота от 10 часа ще показва различни умения на младите зрители. Здравейте, малки и големи зрители! Вие гледате анонса на «Рошевата четка», а това е нашето предаване, което даваме всяка събота интересни идеи, които вие да изработите. Започваме от 14 септември с новия сезон. Бъдете пред екраните, ще ви покажа нещо интересно, хубаво и ще твориме заедно.